Така, здравейте, казвам се Никола Димитров, съм част от Creating Genres. Ще ви покажа как да създадете първата си игра, използвайки нашето приложение. То в момента е отворено в моя браузър и за да отида на редактора за създаване на игри, цъкам на Create и ми се отваря това нещо. За да илюстрираме концепцията си, ще направим простата игра на космически кораб, който лети в космоса и избива астероиди. Ще започнем от това да си сменим бекграунда. Отиваме на пропъртитата на играта и сменяме бекграунда да бъде този. И след което време да си добавим юнита. Отиваме на Units и виждаме списъка с Listen Unit Basic. Basic всъщност е начин за генериране на произволни юнити. И виждате, че той ми прави Basic 119 с тази иконка. Селектирам го и отивам на неговите пропъртита и му сменям и ги сменям така, както аз бих желал да имат. Искам името му да е Ship, искам да е малко по-голямо. Искам освен това картинката му да е тази, че наистина да е корабче. И вече вижте, имаме си корабче, който мога да влача по екрана с мишката. Цъкна Play. Това е единствено корабче се рисува. Точно знам където съм го ставил. Само че това е много статично. Сега мога да добавим корабчето ни да се движи. За да се движи, трябва да му добавим модул. Модулите са някакви добавки към юнитите или към самата игра. Гледайте на модулите като подправки, които слагате върху пицата си. За да го направим, отидете на Modules, избирате си Move, добавяте го. И ако цъкнете сега евентуално на него, ще можете да редактирате някакви свойства, които модула ви дава да редактирате, стига той всъщност да имаше такива. Така. Вече добавен, остана да кажем с кои копчета ние ще се движим. Отиваме на Key Bindings, си добавяме нов. Го едисваме. Искам да му кажа, че с W ще се движа нагоре, т.е. по отрицанието на Y. И махам Single Call, т.е. изключвам го. Какво означава Single Call? Това е свойство, което оказва дали ако задържа W, командата ще продължи да се изпълнява за всеки кадър, в който съм задържал. И понеже искам това да е така, го изключвам. Абсолютно същото правя за другите посоки. Вече имаме нагоре и надолу. Сега ще добавим дясно. И всъщност да, остане наляво. Сега да видим дали всичко сме направили както трябва. Искаме Play. И нищо не се случва. Значи нещо сме объркали. Какво също това? Ами да. И всъщност не бяхме май избрали юнита, когато създавахме всички кейбайндинги. И това е прецакало нещата. Тоест, сега за да го оправим това, връщам се на Create и всъщност трябва да ги махнем всичките. И след като ги махнем всички, да ги въведем наново. Какъв беше проблема? Ами не бяхме избрали юнита, на който ще движим, а именно този. Сега отново същата процедура. W -10
И така нататък. Същото нещо са надясно. И естествено и за наляво. Чекаме play. И вече може да се движим. Стъпка 1 е изпълнена. Стъпка 2 е да позволим на нашото юнитче да може да стреля. Как ще направим това? Добавяме нов Basic Unit. Селектираме го. Ставаме го лазер. Стилизираме го така, както мислим, че ще е по-добре да изглежда. Сменям му и фона, така като ще бъде равнодачно. След което, понеже лазер е нещо, което се появява много пъти в нашата игра, то е хубаво, за да можем да го създаваме много пъти в нашата игра, трябва да му кажем, че той ще бъде прототип. Затова натискаме червеното копче Color Prototype. И вече имаме прототипа лазер. Сега, текущия юнит лазер вече не е необходим, с удоволствие мога да го изтрия. И да боравя само с прототипа. Сега, как ще кажа, че искам моето юнитче да атакува? Ами, добавям му модула за атака. Като модула за атака всъщност трябва да генерира нов лазер. За да генерира нов лазер той използва друг модул, който се казва Unit Generator. И просто приемете, че трябва да бъде добавен към играта. Така. Сега, вече имаме атаката. И тук обаче трябва да опишем как се ще атакуваме. Първо трябва да кажем юнита, с който ще атакуваме. Това е лазера. Къде ще атакуваме. Тоест, от коя позиция ще започне лазера. И използваме запазената думичка User Offset X Unit. Прощавайте. Unit Offset X и Unit Offset Y, които казват на Хикса и на Y на нашото корабче. Служи някакви неща, не искам да се движи по Хикс, искам само по Y, то да се движи с минус 15. Това е OK. След което добавяме нов key binding, че да може да атакуваме. И нека да атакуваме с R, например. Натискаме Play и проверяваме дали всичко се е изгубило както трябва. И ето вижте, като натисна R, какво се случва. И не мога да го задържа за стрелям постоянно. Така че всичко е наред. Добре, вече имаме тези два компонента от нашата игра. Време е за следващия. И то е астероидите. Отново същата процедура. Добавям си нов юнит. Ставам го астероид. Променям му размера, както смятам за добре. Вибирам му картинка. И отново, понеже астероидите са нещо, което могат да се появява на много места, ще го добавим като прототип. А пък сега ще го изтрием. И сега, на прототипа какво ще сложим? Мисля, за момента нищо. За да призоваваме астероиди, използваме готовия модул Timed Unit Generator. Първо го добавяме към играта, след което нагласим всичките му свойства. Искаме да спалва астероид на всеки 500 милисекунди. Къде да го прави? Ами на рандом по 800. Какво е рандом? Това е число между 0 и 1, което всеки път е произволно. Като го множим по 800 си генерираме, т.е. си гарантираме, че всеки път чудовищата са някакви различни. Ще започва от 0 по Y
ще се движи надолу стремглаво с скорост 6. И сега, ако цъкна OK, виждате, че вече идват тези неща към мене, обаче забелязвате, че като стрелям, всъщност не ги избивам и мога да минам през тях без никакъв ефект. Сега е време да оправим и това. Много се връщаме на Create и ще чудим как да си опишем колизията между всеки два юнита. Също ние трябва да опишем следните колизии. Когато кораб се сблъсне с астероид, кораба умира. И когато астероид се сблъсне с лазер, и двете умират. Следователно, как ще направим това? Избираме си кораба, но добавяме в модулите така нареченият модул OnCollision, който описваме какво ще се случи. Описваме какво ще се случи, ако се сблъскаме с астероид и казваме, че кръста му трябва да стане 0. Абсолютно същото правим и за лазера. Ако той се сблъска с астероид, и неговата кръста трябва да стане 0. Ако астероид се сблъска с лазер, също трябва да умре, още веднъж ще HP равно 0. За да работи Collision Detection всъщност, трябва да добавите този специален модул Collider към играта. Добавяме го, искаме Play, гледайте сега какво се случва. Абсолютно нищо, всъщност не абсолютно нищо. Два от нещата ми се струва, че работи, само последното, че не. Искам Replace да проверя всеки случай. Да, ето лазерът умира в момента, в който се блъсна с астероид, но астероида не умира. Аз също умирам, ако се блъсна с астероид, значи имаме проблем при описанието на астероидите. Отиваме при астероидите. И тук пише лазерт. Естествено, че за това нещата не работят. Вече го правим на лазер, OK. И ако евентуално оцеля някого, ще видите, че той умира. И всъщност, ето как общо ние си направихме една доста дебилна игра, но пък за невероятно малко време. Сега можем да украсим по много начини. Например, можем да изложим точки, използвайки се от вградения модул Points, който приема къде да го рисува, кога да го рисува. И да речем, всеки път, когато юнит умре, точките се увеличават. Например, хайде да покажем набързо. Нещо такова, искам White с Shift Comic Sans се рисува на координати 30. И когато астероид умре, т.е. когато астероид се колайде с лазер, искам точките да се увеличат с една. Сега като влезе в Play, добре, това както виждате тук не е удачно място за нашия текст. За това се връщам на Create. И сега Points няма да бъде на 30-30, да кажем на 30-100. И като изберем Play, виждате какво се случва. И така, показвах им как си направите доста бързо и лесничко игра с използвайки нашето приложение. Оставам на вас въображението и желанието да доразвиете тази игра и да направите всъщност когато идея в друга, която се сетите. Толкова от мен. Хубава вечер или ден, в зависимост от това какво време на деня ви хващам. И до скоро виждане.